древната история и на древните траки в частност. Аз се гордея особено, че съм оказах първия му ученик през далечната 67, учебна 67-68 година, която ме хвана за ръчички и започва да ме учи на умиразо. Да ми пълни главата с некакво познание. Този негов хъс позволи няколко колеги и след мене да върват по неговия път, той да ни води наистина като пастир стадото си. Най-напред да кажа, че с траките учени започват да се занимават в началото на 18 век. Занимават се добре, но това са главно нумизмати, които обработват монетни колекции, любимо занимание на крале и богаташи от край време, в които намират тракийски царски монети и създават цялата основа на родословието на тракийските династически фамилии. В края на 19 век, след един дълъг период и на езиковецки занимания, Вилхелм Толмашек във Виена, един много добър австрийски лингвист, написва Старите траки. Знаменито съчинение, което тук в тая библиотека използваме всички. И за пръв път очертава територията и съдбата, и по-скоро подсказва съдбата на един велик индоевропейски народ, най-многобройния света след индийския, както казва Херодот в 5 век преди Христа. Може да се каже, че това е началният стимул на заниманията с тракийска история и култура. Истината е, че те позаглъхват малко, въпреки че българските учени и Кацаров, и Филов, и Дечев, и разбира се Георги Михайлов, Христо Данов ги поддържат, и то са с много добри произведения, позаглъхват като комплексно интердисциплинно изследване, което аз всъщност въвеждам като принцип, въведох като принцип през 72-а година на института, в който се намираме, и ние утвърдихме това, което се нарича днес тракология. Терминът е мой, да, това е вярно. Днес това е една област, с която се занимават десетки, и то за щастие млади хора. На последния конгрес, 10-ти поред, Международния конгрес в Гърция, 150 души се явиха. Разбира се, българската група от около 40 души беше най-многобройна, но дойдоха колеги от всички европейски страни, от Канада, от Штатите, от Русия, а балканските бяха наситено представени, наситено и с делегации, и с находки, които съобщиха, и с публикации, които изненадващо повдигнаха и бързо повдигнаха равнището на тези проучвания през последните 5-6 години. Още по време на четвъртия конгрес по тракология в Ротердам, на него му хрумна конгениалната идея, и за това нещо трябва да стои и един международен съвет по индоевропейски тракологски изследвания и тракийски изследвания. Тъй като вече никой не се съмняваше от големите светила, които се занимават с класическа древност, че тракологията е част от индоевропейстиката, но отменна част от индоевропейстиката. И в този международен съвет влязоха 45 учени от 18 държави. И започна издаването на поредицата Орфеус, която всяка година излиза по една такава книжка. Това е последната книжка, която пише списание за индоевропейски и тракийски изследвания. Предимно на английски език, може и на френски отделни статии, може на италиански, може на немски и така нататък, което веднага се изпраща в големи университетски центрове, големи библиотеки, институти и така нататък и така нататък. Доволно не е лицензиран археолог. Той не може да прави археологически разкопки, да, и прочее. Той няма лиценз. Както му викат непрофесионално, няма открит лист да копа. Той е организатор, той е теренчик, прави програми като Странча Сакар, като Родопи, като Гетика. Прави симпозиуми, издава акти на тези симпозиуми, както Странча Сакар. Но той не може да купае мишкова нива.
Там трябва да е лицензиран археолог. В случая се срещам доцент Петър Далев. Той е бил десетки пъти там, професор Фол. Но не е копал. А той в това отношение, освен супер учен, беше и много етичен. И не се мешаше там, където е работата. Можеше да внуши, ако го питат, как той вижда обекта Хикс, как би го той интерпретирал. И той го пише в общи съчинения. Това да. Но не той да копае, да тълкува, да интерпретира като разкопвач. Познавайки всички големи археологически обекти, посетил ги е многократно, някои от повече от 10 пъти, които по негова преценка си струва. Понеже споменахте долината на тракийските царевни, ми в последните 7-8 години Жоро кита, както ние го казваме на майтап, кита копа, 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 копа и първият, на който се увели, вика: шеф, идвай, че леле, стука, стойте, гледай, какво става? И той с удоволствие отиваш. Професор Фол предсказваше нашето откритие. Той винаги ни изпреварваше с няколко години и всеки път, когато ние намерихме нещо, той казваше: ето това съм написал. Той беше възторжен от това, че се намери долината на тракийските владетели и беше сред хората, които държаха това да се нарича долината на тракийските царе. Вижте заглавието. Траките, отдолу под заглавие. Златната империя на Орфей. С главен редактор и автор, разбира се, професор Фол и негови ученици, което имаше огромен успех. И това страшно популяризира. Защото вече изведнъж се издават се такива каталози. На 10 човека една да вземе, отива и това става голяма популяризация на всякакви нива. Разбира се, че в едни такива изложби не може всичко да бъде показано по понятни причини и затова се извършва из някаква селекция. Първо в хронологията и второ по райони. Моите колеги от всички страни са много горди с това откъде произхождат и откъде
каква е култура, какво наследство носят. И аз трябваше да съм винаги подготвена, да отговарям на въпроси, да нося плакати с Рогозенското съкровище, да давам линкове към тракийските изложби, да показвам снимки. Винаги трябваше да съм подготвена, защото интересът е голям. Хората не знаят и аз се интересуват. Интерес.